Майко се плясна отгоре. Ало, слепа. Снима ли го? Да! Ало. Как скочи така с четирите? Като... Точно биби... гледай го, гумурка се. Виж го как влезе под вода. Видя ли? Да. Как се гумуркаташ? Какво правят там тия Не дупки? знам. Майка ми звъни. Гледай как си играят. Нищо, нека си звъни сега. Ще кажа, че снимам клипче да ме четат. Как плуват? Как изкочи? Ей го големия съм мощно. Ако я карам така, няма ми стигнат 8 гигабайта. Маки изкачи, той го натиска. Ти дам ли телефон? Да. Ох, да, майка.